Хайде да се потопим в темата. Всички знаем колко са важни витамините и минералите. Но дали някога сме се спирали да помислим какво точно се случва, след като глътнем поредното хапче? И това е всъщност въпросът за $1,000,000, нали? Толкова е лесно да си мислим, че щом сме взели добавката, тялото ни вече е получило всичко. Обаче, реалността е малко по-различна. Пътят от устата до нашите клетки се оказва доста изпълнен с препятствия. И ето тук идва голямата уловка. Когато приемаме витамини през устата, те трябва да се преборят с цялата храносмилателна система, включително и с черния дроб. Ами този процес, известен като метаболизъм, на практика разгражда и намалява количеството на полезните вещества, преди те изобщо да стигнат до кръвта. Добре, нека се спрем по-подробно на това. Защо този традиционален метод, с който сме свикнали, не винаги е най-добрият избор? Оказва се, че има няколко основни причини, за които често не се замисляме. Първо, както вече стана ясно, имаме загуба на активно вещество. Но освен това, колко пъти се е случвало да усетим дискомфорт в стомаха? Особено при добавки като витамин С, желязо или магнезий. Това е супер често срещано. Да не говорим пък за хората, за които преглъщването на големи капсули е, истинско мъчение. Добре, очертахме проблема. А сега какво е решението? Защото, разбира се, има такова. Ако имаше начин просто да прескочим цялата храносмилателна система. Ето тук на сцената излиза трансдермалната терапия. Идеята е гениална в своята простота. Използваме най-големия си орган, кожата, като един вид портал. Портал, през който витамините и минералите влизат директно там, където са нужни. Звучи сложно, но всъщност е невероятно елегантно. Дали ще е пластър, крем или гел, нанася се върху кожата. Оттам веществата преминават през външния й слой и, хоп, влизат директно в кръвообращението. Представете си го като вип лента по магистрала без никакво задръстване от храносмилателния тракт. И сега идва най-интересната част. Нека сложим двата метода един до друг. Хапчетата срещу усвояването през кожата. Тук разликите са наистина показателни. Първото нещо, което се набива на очи, е бионаличността, т.е. колко от веществото реално стига до целта. При трансдермалния метод този процент е в пъти по-висок. След това, разбира се, е комфортът, стомахът изобщо не участва, така че няма дразнене. И накрая, нещо супер важно, освобождаването е постепенно и стабилно, без резките пикове и спадове, които хапчетата причиняват. И точно това е идеята, нали? Постоянство. Когато тялото получава хранителните вещества плавно и равномерно, то може да ги използва много по-ефективно, без да го наводняваме изведнъж и после да го оставяме на сухо. Добре де, но за кого е всичко това? Има ли хора, за които този метод е не просто алтернатива, а направо спасение? О, да, определено. Представете си някой с хроничен гастрит или синдром на раздразненото черво. За такъв човек усвояването на вещества през стомаха е кошмар. Тук този метод е абсолютна промяна на играта. Същото важи и за възрастните хора, и за малките деца, за които преглъщането на хапчета често е истинско предизвикателство. И така, стигаме до бъдещето, което всъщност вече е тук. Хайде да видим как тази технология се прилага в реалния живот. Още днес. Ето няколко примера, които са просто страхотни. Магнезий, приложен през кожата, идеално за релакс и по-добър сън. Витамин B12 за енергия, абсолютно. А желязо, без онези неприятни стомашни проблеми, да, напълно възможно е. Това вече не е научна фантастика, а достъпна реалност. Така че, ако трябва да обобщим всичко с няколко думи, трансдермалният метод е една по-умна, по-щадяща и, в много случаи, доста по-ефективна алтернатива на всичко, което познаваме досега. И за финал, един въпрос за размисъл. С развитието на технологиите, дали ще дойде ден, в който ще гледаме на хапчетата като на нещо от миналото? Бъдещето ще покаже, но определено е интересно да се замислим.